Функцията «Мини-програма» ти дава възможност да видиш какво се излъчва по всички канали, без да сменяш този, който гледаш. За да прегледаш програмата, просто натисни бутона ОК на дистанционното и в лявата част на екрана ще се появи прозорец с информация. За придвижване между ТВ каналите, използвай тези бутони. За да видиш текущото и следващите две предавания, натисни десния бутон за навигация. Списъкът с ТВ канали, които да са видими в мини-програмата, може да избереш с тези бутони. Могат да бъдат показани всички канали, отбелязаните в любими или само тези, за които имаш абонамент. И това не е всичко. Очакват те още много полезни функции и много HD канали. И живей телевизията по нов начин с Viva.com TV. Каквото искаш, когато искаш.